Скоро мисля да си купуваме Xbox. Ей, Маркуч, аз искам да си вземам Xbox 360. Тебе пък кой те питава? Ама, убиват ме! И така, здравейте, днес ще отговарям на въпросите, които, нали, не зададохте. Нали, в клипа задавате въпроси, както ви казах да задавате. Сигурно, ако около 100 пъти го повторих и вие сте разбрали. Не сте прости. Въпреки, че има такива хора, както и да е. Така. Да започна с отговарянето. Нали, ще отговарям честно на всеки въпрос. Нали. Освен ако въпросът е нечестен, смисъл. Ако въпросът е някакъв тъп. Да. Първия въпрос. Първите три въпроса са от BGGamerBG. Би ли се абонирал за мен? Аз съм от класа на Кратис Дидо. Не. Защото не се абонирам за рандом хора. После, нали. Утре много абониране, в смисъл. За утре много хора съм абониран. Значи нямам нищо против да съм абониран. Ако си някакъв свестен човек, в смисъл. После ще видя канал. От класа на Дидо, Кратис. О, от класа на Кратис си Дидо. Да. Ами много поздрави на Волен. Кога ще снимаш на Майнкрафт? Втория въпрос. Ами на Майнкрафт ще снимам скоро. Когато ми е кеф. Не знам. Трети въпрос. Може ли да направиш пак смешни клипове? Може и с Кратис и с The Wanted Gamer. Ами... Кратис винаги са ревя в клипите. смисъл... Не да знам дали мога. Мога, ама... Не знам дали Wanted има нещо против. В смисъл, де да знам какво имаш предвид под смешно. Се лигаем в клиповете или де знам. Както и да е, да, бих направил, даже искам да направя. Защото, нали, Snowball Trolling-а и, нали, онзи клип станаха, нали, сполучливи и яки. Така. The Wanted Gamer е следващите два въпроса. Третия въпрос е окей. То даже не е въпрос. Ами аз ще му кажа какво правиш, но той е окей, добре. Първият въпрос от Wanted Gamer е, с кой те кефи най-много да цъкаш игри, независимо какви. Ами... Почти с всички, които познавам от доста време. Мисъл с тебе... Горе-долу с тебе най-много на Minecraft. Не знам. А Minecraft ми е най-интересно да оцелявам с тебе. Би ли искал да му върнеш на паник с твоята пушка в неговото лице? Говориш да направя той. Да, бих искал, ама за щастие съм умрял. На моята гледна точка беше това. Излагация! Така, следващите три въпроса са от Кратес БГ. Биг. Това БГ е съкращение на Биг Гей. Ще покажеш ли селфи? А ти ще покажеш ли газа? Нали. Втори въпрос, искаш ли да ти отворя компот? Обичам компот. Да. Искам да му отвориш компот, ама нямаш компот у вас. Ха! Ти живееш в град, как ще имаш компот там? Ти нормален си. Трети въпрос, каква туалетна хартия ползваш? Отровен брашлян. Следващият въпрос е от Никола Петров. Кога ще снимаш на Майнкрафт? И продължиш поредите си на Survival. Това ще го направя след като излезе версията 1.8, защото ми, нали, трябва да си изтегля Forge, да не ми лагва ужасно много като снимам. Защото, нали, излизат такива хейтери, които казват, че летя. А пък и, нали, има някакъв бък, че по времето, нали, не е само да снимам, лагвам адски много. И не мога. Пък е, че ти ми се приебаха, както и де.
Абе, ще снимам след като излезе версията 1.8, спокойно не съм я спрял. Просто, когато излезе версията, тогава. Албена Василева пита на колко си години. На колко години си, сега тая. На 15 години съм. Къде живееш? Живея в село Вятово, въпреки... То прилича на село. Води се община, а му казват град. Ади, бъри разбери какво е. Нали, по документи ли там, какво е община, ама... Абе, живея в Вятово до Русе. Някъде могат да му казват Ветово, но то си и Вятово. Смисъл всички от Вятово му викат Вятово. Къде учиш? В Сол Васил Левски. Нищо, че във Facebook страницата ми пише, че учи в Пача фабрика. Пикал ли си в мивка от Дейвид Нихатов? Нихатов, той ли се произнесе, както и да е. Пикал ли си в мивка? Да, в твоята. Отиди до нея и ще разбереш. Ама ако обичаш, ще оближи. Зато е тъпи въпрос. Тъп отговор. Лудака е XX. Луд... X! Нали. Точно както го пише, така го произнасям. Лудака... XX. Луд... X! Нали, главно буква там, както и да е, ебал съм луд. Не. Извинявам. Как ти е истинското име? Иван. Играеш ли Cops and Robbers сам? Не съм играл Cops and Robbers сам. О, нали, като знам каква е целта на Cops and Robbers в Minecraft, сигурно е същата и в сам. Да, би било яко, ще го пробвам. Въпрос от Ексепати. Ко? Както и да е. Кои български геймър следиш? Значи, пригответе се да се отворите ушите. Значи. Знака, Афав, Родилчо, Саймон, Баки, Веном, Спарко, МС, не ще да кажа. Наро МС, Тротимус, Петър Бест, Боинг, Бусайде, Демортал, Секадаун, Никича, и има Краш Баш, Ники Геймс БГ, който хибания Ютуб го бана от Ютуб. В смисъл, Ютуб са федерази до някъде, както и да е. Петър Бест, не знам да го кажа. Димо тук. А, Джей Гейм Каст следя. Макса от България. Не го следя. Рос Гейминг и там други. От колко годишен снимаш? 14 годишен. Доволен си от това, което си постигнал? Ами... Всъщност... Не чак толкова. В смисъл... Ще съм доволен, като постигна над 500 субскрайбера. Ако можеш 1000, още по-добре, ама. Уу, 27? Току-що бяха 25. Как се радвам на абонатите си. Ама, нали, искам да ви благодаря, че се абонирате. За профил ми. Продължавайте същия дух. Страхотни сте и други простоти. В смисъл... Питах, ама от колко годишен снимаш, дали съм доволен за това, където съм постигнал. Значи, като клипове качени, обработени, съм утра доволен. Като абонати съм малко разочарован, да. Не че искам слава, но просто толкова много клипове никой да не ги забележи. На толкова разнообразни игри. Тук вече съм с настрания бебешки глас. Тук си спомням как ми мутира гласа малко. И сега ще питате за кого, да си видя първият клип, качен е преди 9 месеца, сега ще видя на коя дата. Спри, а така, на коя дата е качен. Къде пише датата? Информация, я знам, къде пише датата, дата е. Не. Както и да е, качил съм този клип някога. Момент, трябва да... Да видя коя е качам.
А, 7 август 2013 година. Значи след няколко месеца, нали, лятото почне да го снимам, тук сега пак сме лято. Абе, след няколко месеца ще направя година, откакто съм почнал да снимам клипове. Та пък 9 месеца сякаш канала ми би бил бременен. И сега ще раждам някакъв клип. На 9 месец, както и да е. Ето, CS, нуб съм, нали смисъл? Тогава за първи път играх CS. В първия си клип, първия CS играх. Между другото, Killing Floor доста ви хареса. 7 гледания и 4 лайка, като и никога не се е случило до сега. В смисъл, едва днеска го качих клипа. 7 гледания и 4 лайка. Един коментар, бах ти якото. Както и да е. Добре, че ми гледате всичките тези клипове. И да, не забравяйте да коментирате още един въпрос, защото това ще го правя поредица. Нали? Задавайте още въпроси, за да направи втори епизод на това. И да, благодаря ви. Постете ми в Facebook страницата, която е ето тази. Ще има в описанието на този самия клип, на този клип. Самия клип, да го чуем малко. Тук се спира. Да го цъкнали, бонче, бонче.